Организаторите на литературния конкурс в Средец на името на големия странджански поет Янаки Петров се обърнаха чрез телевизия СКАТ с апел към зрителите да помогнат в издирване на роднини на любимия на поколение деца Чичо Чичопей. Много се постарахме да издириме и да се свържем с роднините на Янаки Петров, но ударихме на камък, казано чрез устойчиво слово съчетание. Не се справихме, затова ви моля вас, медиите, като увеличително стъкло, като разпространите вашите репортажи и материали, чрез вас дано някой от роднините му се свържи, ще бъде добре и имаме огромно желание да го поканим на церемонията на 4 септември по връчването на наградите. Както вече стана ясно, това е първият по рода си национален конкурс за стихотворение и кратка проза, който се провежда в Средец. Идеята е чрез него да се отдаде заслужена почет към даровития творец, който за съжаление не е достатъчно разпознаваем в родния си край. Произведенията могат да бъдат изпращани на имейла, посочен на сайта на община Средец до 20 август. Имейлът вече е активен. Само за първите десетина дни на него са изпратени над 80 творби на 40 автори от цялата страна, което обещава голям интерес и тежка задача на журито при оценяването на най-добрите. Най-добрите творби ще бъдат публикувани в алманах, който ще бъде издаден с финансовото участие на община Средец. Осигурени са и финансови награди.